Чернишка, Емилиан Станев, глава 5. След първите слани, горите в прохода се нашареха всички багри на есента. Букът жълтееше, огнено-червени горяха трепетликите, ярко светеха лимонено-жълтите липи. Дъбовите листа отначало сивееха, после съвършенно загубиха зеления си цвят и придобиха мътния блясък на излъскана мед. Само тук там из гората все още се виждаха големи зелени букети, сякаш там лятото беше намерило последното си убежище. Листата на брезите капеха и в тихите следобеди се чуваше шептящият прощален звук, с който листото падаше към земята, като се закачаше по пътя си и се въртеше спираловидно. Сутрин слъната се белееше като сняг, но слънцето скоро я топеше и всички пътечки ставаха мокри и плъзгави. А към обед започваше да се носи пронизващо силна миризма на окапали листа. При вечер залесът заливаше върховете над прохода с червени и гаснещи зари, всичко се стаяваше и горите стояха неподвижни, като че бяха притиснати от тежестта на толкова злато и кръв. За Чернишка настъпиха хубави дни. Далече зад кантона, под върха на една могила, зад която започваше разорано плато, обърнато на ниви, тя беше си намерила чудесно сечище, изложено на юг, гъсто и безопасно. В него живееха един стар язовец и няколко заека. Червени сипи заобикаляха сечището от запад, а там имаше голям дол, по чието дъно растеше зелена трева и строяха водите на изворче. Сред сечището се синееше урва, над нея се издигаха ниски скали, които предлагаха на Чернишка убежище във всякакво време. Двумесечният план беше и направил мършава и като че бе притъпил способностите и да хваща лова си. Обаче през това време околността беше пълна с водове. Черните глокове, край които през деня се събираха множество дроздове, сини ярчета и сойки, дренките, киселиците и дивите круши гниеха и ставаха сладки и меки. Времето продължаваше да бъде слънчево и топло. Мишките излизоха нощем по нивите да събират зимнина. С малки усилия Черничка се нахранваше богато и се прибираше сутрин в сечището, преситена с измокрени от русата лапички. Кукуриването на петлите от махаличката не я изкушаваше. Тя не беше забравила капана, нито тежката верига, нито фукасинов и перко, нито борбата с кончето. Животът ти стана приятен и спокоен. Тя тлъстееше, козината израсна, изправи се и придоби сиво-зеленикъв отблясък. Вижтите й станаха по-ярки. При своите нощни скитания беше срещала язовеца, който я показваше зъбите си и сърдито грухтеше. Но той дори не се опита да я гони, толкова бе натежал от обилната храна. Беше доста стар и живееше самотно. Ден и когато не духаше вятър, прекарваше под една плоча, дето се виждаше ситно наронена пръст, в която тлъстото му тяло облашено потъваше. Вечер отиваше да търси храна из гората и не веднъж Чернишка го намираше под някоя круша да убира сладките и плодове. Колкото до зайците, тя ги срещаше всяка нощ и те бягаха от нея с уши на гърба. Не се опитваше да ги лови, понеже храната бе изобилна, но ги дебнеше с удоволствие, когато излизаха да пасат и снивите. В края на месеца, в една влажна вечер, тя вдигна в гората непозната птица. Птицата изхвъркна с меко пляскане на крилете. Чернишка отиде зад храста, дето птицата бе ровила и подуши миризмата й. Тя напомняше мириса на дъбова гнилост. Лисицата тръгна по посоката, в която птицата отлетя и скоро чу леко шумолене из храстите. Приближи се безшумно и видя бекаса. Застана неподвижно до един гнил пън. Голямата му глава с дълъг клюн и голямо черно око се поклащаше, сякаш бекасът се кланяше. Чернишка разбра, че и той я вижда и очаква приближаването й, за да излети. И наистина той хвръкна, щом тя мина зад него. Белият ръб на опашката му светна за миг сред потъмнялата гора. Високо издигнатите му криле красиво се очертаха върху вечерното небе и той изчезна. Тя не се отчая, продължи да го преследва и с ниската дъбова гора, чиято почва бе влажна и мека. Там вдигна други бекаси. Птиците бяха долетели миналата нощ от далечния север.
Лисицата влагаше цялото си умение и безуспешно скачаше, докато най-сетне и се отдаде да хване един. Бекасът разтвори човката си, от гърдите му се изтръгнаха хрипливи звуци. Когато зъбите й се забиха в тлъстото му нежно тяло. След няколко минути от птицата останаха само перата. Той е успех на стърви чернишка и тя продължи да преследва бекасите дори през деня и сечищата, където имаше много гнили пънове. През тия дни пак срещнал Лисугер. Някогашният й приятел сега беше още по-великолепен. Зимната му костина бе мека и златисто-червена. Връхчетата на космите излъчваха сияние. Широката препаска през гушата и гърдите беше снежно-бяла и бухкавата му опашка завършваше с хубав букет от бели косми. Срещата го зарадва, лукавите му очи се смееха, но ловът на бекаси го бе увлякал не по-малко, отколкото беше се увлякла черничка, и след като я подуши приятелски, изчезна в една гора над реката. Черничка не го последва, тя тръгна по течението и се озова до кантона. Беше ранна сутрин. Над прохода се влачеше късна мъгла и в неято изплуваха, като се губеха отделни дървета. Сградата се показа неочаквано. Чернишка чу гласа на Фокасинов и видя фигурата му с увеличени размери да плува сред сивите вълни. Изплашена, тя се върна и тъй като беше време да се прибере в сечището, тръгна нагоре с високата Букова гора. Беше се отдалечило от опасното място, когато по шосето се чу говор. Перко залая и някой свика. Хоп! Лаят на кучето стана по-ожесточен. Горе мъглата бе рядка, късаше се на облаци и мокреше всичко. Из гората се обаждаха сойки, сякаш се търсеха. Чернишка намери под скалите сухо кътче, сви се на кълбо и легна. Козината по гърба й беше мокра, мокра бе и опашката й. Тя я отметна и покри с нея корема и краката си. Глуха тишина цареше наоколо. По шосето не дрънчеше нито една каруца. Понякога мъглата се сгъстяваше и падаше към прохода. Тогава се виждаха насрещните върхове, ръждиво червени с черни ивици с тях, а скалите и поляните изглеждаха като сиви петна. Аз, Корнелия Николова, кони прикъскочете. Ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони прикъскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време. Чернишка задряма. Козината изсъхнеше и отделяше лека пара. От широкия горски път, който някога бе служил за извозване на дърва, а сега бе обрасъл с трева и древни храсти, се чу тихичко подсвирване. Някакъв човек крачеше, полека, спираше се, покашляше и отново тръгваше. Чернишка беше слушала много човешки гласове по тия места. През ден, през два минаваха козари със стадата си. Селени идваха и сечищата да берат пръчки за кошове, идваха и дървари. Всичко това и беше познато и не я плашеше, но тия стъпки бяха стъпки на човек, който очаква нещо. След малко изтряка съборен камък. Под пътя се обади гонче. Той излая веднаж, дваж и млъкна. Гласът му заглъхна в мъглата без ехо, но черничка го чуваше как шуми и сечището, как носът му свисти, опашката му бие по храстите. Измина доста време и то, с който вървеше по пътя, тръгна насам. Тогава залая кучето. Лаят изпълни дола. След минута се понесе из етрата гора, през която тая сутрин беше минала черничка и постепенно заглъхна в мъглата. Подгоненото животно избяга по дължината на прохода, дето друг долу разсичаше брега на реката и водеше в гориста, усойничава котловина. Човекът мина на стотина метра от чернишка, следвайки лая на кучето. После отново настъпи по-раншната тишина. Чернишка се успокои и задряма. Наблизо ковач заудри по гнило дърво.
Ято-сини гирчета с дълги опашки, приличи на големи ноти, прехвъркваха от храст на храст, като издаваха нежни и звучни чуроликания. Мъглата започна да се вдига. Сивото полу се разкъса и запълзя към върховете, докато се събра, сгъсти и се закрепи на една постоянна височина, зад която не се виждаше вече нищо. Насреща през реката се показаха мокрите гори, пътечките и пътищата, които ги разсичаха. Наближаваше обед и по шосето задрънчаха каруци и тежко завиха натоварени камиони. Изведнъж, между този шум, в който се примесваше равното бучение на реката, Чернишка пак чу лая на гончето и почти в същата минута изтрещя изстрел. Това ставаше и с Усойничевата гора, от другата страна на хълма. Лаят се усилваше и идваше насам, напредваш и разпален. Ехото го превръщаше в неспирен ек. Чернишка остана на мястото си. Инстинктът и подсказваше, че не бива да бяга и да остава пресни следи. След няколко минути гонжето беше вече на пътя. Тя се надяваше да отмине, както беше отминало от зарана, но лаят се понесе към нея. Преди да се вдигне, чу скоковете на животното, което гонеха. От гъстите храсти на сечището се появи светло-жълта лисица. Тя тичаше с изплезен език и свети уши, гърдите й бяха изцапани с кръв. Чернишка избяга към оровата и се завря в едрите камъни. Не видя, че ранената лисица я последва и се скри в същата орова, няколко метра по-нагоре. От тъмното и студено скривалище, Чернишка слуша всичко, което стана в този мъглив ноеврийски следобед. Следвайки кървавата диря, кучето лесно откри мястото, дето лежеше ранената лисица. Престана да лая и се опита да се вмъкне вътре, но отворът между камъните беше тесен. Той започва да скимти, да дращи и да бие. Това продължи дълго време, докато камъните и суровата затракаха. Чу се тежко дишане на заморен човек, който диша през устата си. Разнесе се познат глас. Гончето залая ожесточено. Пак затракаха камъните. Човекът насърчаваше с диви викове кучето. Изведнъж нещо се срути. Кучето изквича. Екна звучен изстрел. И с него сля пред смъртния писък на непознатата лисица. После гончето започна да я дави. Когато отново настъпи тишина, Чернишка се измъкна вън и предпазливо се огледа. На десетина стъпки от урвата, окачен един дрянов храст висеше от драния труп на убитата лисица. Под него кръвта оплискала камъните, се тъмнееше като голямо петно. По пътя бавно краташе нисичък, набит зелени. Пушката стърчеше на рамото, а от лявата му страна се блъскаше и мяташе отдраната лисича кожа. Той ловец беше приходата.